Община Видин организира информационна среща на тема «Възможности за европейско финансиране за въвеждане на мерки за енергийна ефективност в жилищни сгради на територията на община Видин». Събитието ще се проведе на 11 юли, понеделник, от 17.30 часа в залата на Общинския съвет. Тъй като през тази година се предвижда да рестартира санирането на многофамилни жилищни сгради и въвеждане на мерки за възобновяеми източници по Националния план за възстановяване и устойчивост, идеята е гражданите да се информират на време за подробностите, свързани с кандидатстването. По време на срещата на експертно ниво ще бъдат дадени отговори на следните въпроси. Кой ще може да се възползва от европейски средства за обновяване за енергия на ефективност на жилищни сгради? Какви са изискванията за кандидатстване за инсталиране на фотоволтаични системи и поставяне на соларни панели за гореща битова вода от домакинствата? Как и по какъв начин ще се случва самото кандидатстване по предстоящите схеми, проекти, финансиращи мерки за енергийна ефективност? На събитието експерти ще представят информация за проект «Подкрепа за устойчиво енергийно обновяване на жилищния сграден фонд», както информация за възможностите за финансиране по проект «Програма за финансиране на единични мерки за енергия от възобновяеми източници в еднофамилни и многофамилни жилищни сгради». Езикът на противопоставяне и на омраза ни доведе до състояние, в което държавата може би е изправена пред прага на поредни парламентарни избори. Така заместник-председателят на Народното събрание Росица Кирова коментира политическата ситуация в страната. Тъжно е. Може би не е много хубаво да го кажа, защото хората вече много им писна от политика, но това, че е болно нашето Народно събрание, показва, че е болно и обществото ни. Човек не се лекува чрез допълнително забиване на ножа и развъртане в някое място, а чрез прилагане на лекарства, медикаменти, превръзки, ако трябва почивка дори в някоя сфера, за да може да се преосмисли и да се вземе по-доброто решение. Вотът на недоверие ни показа, че няма невъзможни неща и може да бъде свалено всяко едно правителство, подчерта Росица Кирова. Това не е трагедия, всъщност това е демокрацията, такава каквато би трябвало да бъде. Трагедия е, когато няма разговор между политическите партии и сили, когато няма разговор между лидерите на тези партии и сили, защото всяка една партия представлява определена извадка от българското общество. Вие сте симпатизант на една партия, вие сте симпатизант на друга партия, но вие разговаряте помежду си като граждани. Вие споделяте проблемите си и много често си казвате, това трябва да се промени. И то едно и също. Понякога представителите на различните партии, избирателите, искат едно и също. За съжаление, лидерите и онези, които вземат решения, понякога не го виждат. Говоря онези, които вземат решения на политическата сцена в Народното събрание. Езикът на противопоставяне и на омраза ни доведе до състояние, в което може би сме пред едни поредни избори. Изключвам финансовата страна на изборите. Изборите имат наистина смисъл, необходими са, ако ще донесат Народно събрание, в което партиите ще говорят помежду си, в което ще взимат заедно решение и ще направят нещо. Дали това е възможно да се случи, може би само времето ще покаже. Това ме притеснява и това е причината, поради която си мисля, че ние влизаме в една доста неприятна спирала, която между другото беше заложена благодарение на много тежките разделителни линии. Линии, които може би бяха начертани за да извадят на светло някой политически проект, да му дадат силата и засилката, но така както бързо се те засилили, така бързо те свалят и на земята. През това време губещите сме всички ние като граждани. Надявам се да има някакво развитие. Не знае какво ще стане, ако ме питате дали ще имаме предложение. Ние ще имаме предложение, разбира се, за кабинет. Дали то ще мине през Народното събрание, дали ще съберат необходимите 121 гласа, дали ще бъде подкрепено едно такова правителство. Все пак всеки разумен народен представител, всеки народен представител може да прецени не само на база на своите политически убеждения, но и на база на това какво се предлага. По начина, по който партиите разговарят помежду си, България все повече се отдалечава от политическата стабилност, заяви заместник-председателят на Народното събрание. От Продължаваме промяната чухме много лозунги и много красиви обещания преди 6 месеца.
И аз още тогава казах, че под тях няма съдържание. И когато няма съдържание, те паднаха смачкани от тежестта на собствените си заявки. Надявам се това да не се случи отново и отново в българския политически живот. Затова може би ни трябва, аз бих го нарекла, трябва ни решение с кабинет, който да се справи с конкретни задачи и кризи. За съжаление, може би той няма да бъде реализиран в този мандат. Надявам се поне в следващия да бъде реализиран, защото България все повече се отдалечава от политическата стабилност по начина, по който си говорят политическите партии. Е, не е хубаво. Независимо от това, че не управлявахме през последната една година, за Видин успяхме да направим малки, но пък за сметка на това значими неща, каза в заключение Росица Кирова. Над 164 000 таблетки от 5 вида лекарства задържаха митническите служители в района на граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост 2. Това съобщих от пресцентъра на агенция Митници. Медикаментите съдържат вещества от списък номер 3 на наредбата за реда за класифициране на растенията и веществата като наркотични. На 21 юни тази година, около 14 часа, митническите инспектори от сектор борба с наркотрафика в Лом в териториалната дирекция Митница Русе са спрели за проверка излизащ от страната товарен автомобил с чужда регистрация. Шофьорът е заявил, че превозва лекарства за Западна Европа и е представил транспортни документи и списък без подробно описание на медикаментите. При щателна проверка митническите служители са установили, че товарът е от 5 различни вида лекарства, съдържащи активни вещества, класифицирани като наркотични. Лекарствата са опаковани за сръбски и европейския пазар и представляват 7959 кутии с общо 164 710 таблетки. Към момента на проверката и в хода на последващите действия не е представено разрешение за търговия с този тип медикаменти в рамките на Европейския съюз. По случая е образувано досъдебно производство под надзора на окръжната прокуратура във Видин. За втора поредна година средно училище Петко Рачов Славейков във Видин участва в националната програма «Заедно за всяко дете» на Министерството на образованието и науката. Модул «Участва и промени» – родителят, активен партньор в училищния живот. С участието си в тази програма искаме да укрепим връзките между трите важни страни в образователно-възпитателния процес. Това са родителите, учителите, учениците, привличайки родителите като все по-активни участници в училищния живот. Ръководени от една и съща грижа, формирането на децата като пълноценни личности, родителите и учителите работят като партньори за изграждане на положителна атмосфера, доверие, уважение и толерантност между трите страни. Децата се чувстват спокойни, ценени, обичани, което допринася за по-добри учебни резултати и по-добра социализация. Училището е безопасна и желана среда за пребиваване и учене, което води до развиване на положително отношение към учебния процес. Някои от темите, по които е работило училището в рамките на тази национална програма на образователното ведомство, са «Аз, моето семейство и училището», «Буквички родни познати», «Вече съм грамотен, мога да чета», «Моят домашен любимец», «Храня се здравословно», «Коледни традиции», «Традиционни празници през пролета», «Моят избор на професия» и други. Вече втора година училище Славейков работи по тази национална програма. Сътрудничеството между училище и родители дава възможност за затвърждаване на доверието на родителите към училището. В същото време работата по тази национална програма дава възможност за развиване на потенциала на учениците, на всяко едно дете. В същото време дава възможност и на, особено на малките ученици, които тепърво идват в училище, за по-добра и по-лесна адаптация в училищната среда. Всичко това, ангажирането на родителите в училищния живот, дава възможност за изграждане на едно взаимно уважение и доверие между нашите две страни, училище и родители. Част от дейностите е и провеждането на иновативни родителски срещи. За следващата учебна 2022-2023 година ръководството и педагогическият съвет на училището са взели решение да продължат да работят по програмата на Министерството на образованието и науката.
Белоградчик посрещна международната щафета «Пробег на мира». На централния площад Възраждане участниците бяха посрещнати от заместник кмета на общината Антон Трифонов. Благодаря от името на цялото гражданство. Уважаеми участници, уважаеми ръководители на пробега, позволете ми от мое име, от името на нашите съграждани, от името на ръководството на общината, да ви поздравя първо с добре дошли в нашия красив град. Позволете ми също да благодаря за това, че избрахте нашия град от вашето трасе и го включихте. Искам от името на нашите съграждани да ви пожелая едно действително успешно пребиваване както в нашия град, така и в нашата страна, да пренесете всички тези ваши послания до хората. Табела, провъзгласяваща Белоградчик за град Свете на мира, бе връчена на заместник кмета от участниците в пробега. Капитанът на целия пробег, Садананта Магий, отправи благодарност за сърдечното гостоприемство, като разказа на присъстващите за идеята на инициативата. Мирът не означава отсъствие на война, а присъствие на любов, хармония, удовлетворение и единство. Мирът разкрива пълното великолепие на човешкия живот, цитира думите на основателя на пробега на мира, Шри Чин Мой, който преди 35 години дава началото на това световно явление в Нью-Йорк. След това всички участници, водени от заместник кмета, направиха щафетна обиколка през централната градска част. Ние сме с вас. Можем да с вас бъдем. Пробегът на мира е световна щафета с горящ факел и символизира всеобщия стремеж на човечеството към по-мирен свят. Тази година в края на месец май тя потегли от Германия и ще премине по цялото поречие на Дунав до Черно море. По традиция участниците в инициативата, както и жителите на градовете и селата, през които пробегът минава, предават един на друг факела на мира. Пробегът на мира се състои от 20 бегача, 14 международни бегача и 6 български бегача. Страните, които включват са Германия, Полша, Австрия, Ирландия, двама бегача от Сърбия, Ирландия е европейският капитан тук. И пробегът тази година включва дължината на река Дунав. Започна 27 май от изворът на река Дунав в Германия и преди два дена приехме факелът от сръбската граница в Брегово. И сбягаме около 800 км и ще предадем факелът в Силистра на Румъния. До днес пробегът е обединил хора от различни нации и религии, като негови последователи са едни от най-влиятелните хора на планетата, като майка Тереза, Нелсън Мандела, принцеса Даяна. На 5 юли отбелязваме летен Атанасов ден. Празникът поставя началото на периода на жътва. Според народните вярвания, на този ден лятото се преполовява. Поверието гласи, че на летен Атанасов ден свети Атанас облича дебел кожух и отива при Бог с молба да му изпрати зима. Светеца се счита за покровител на жътварите и урачите. Свети Атанас е роден около 930 година в град Трапезунд, Мала Азия. При кръщението бил наречен на Врами. На 7 години останал пълен сирак и бил отгледан от една монахиня, която го научила на съзнателна християнска вяра и добродетелен живот. По-късно отишъл при свои родини в Константинопол, където придобил много добро образование, дори станал преподавател в известна школа. Там се запознал и с преподобния Михаил Малени, игумен на манастира Кимина в Витиния. В неговата обител Аврамий приел монашество с името Атанасий. През годините прекара в обителта, Атанасий показал склонност към подвижнически живот и повечето време живял в уединение и молитва. Затова преподобният Михаил го препоръчал за духовник на своя племенник, пълководеца и бъдещ император Никифор Фока. Но скоро Атанасий пак потърсил уединение, този път на полуостров Атон, където от векове живели монаси-отшелници. Никифор Фока, който независимо от поста си имал склонност към аскетския живот, дал значителни средства
посредство на своя духовен наставник, за да построи манастир на Атон. Така през 963 година била създадена Великата лавра с просторен храм и сгради за събралото се многочислено братство. С тази обител се поставило началото на общежителното монашество на Атон, наречен после Света гора. Футболен клуб Дин 1923 официално стартира своята подготовка за новия сезон от първенството на Северозападна трета лига. През този сезон отборът ще бъде воден от играещия старши треньор Николай Цветков, познат във футболните среди с прозвището Демона. Александър Петров остава помощник треньор в клуба. Моята кариера като футболист премина през доста отбори. Така, може би най-запомнящо моменти са в отбора на ЦСКА, в отбора на Локомотив София, на Монтана, може би това са така най-успешните ми моменти. А като треньор, моята цел е да се развивам и се надявам като треньор да бъда по-успешен, отколкото бях като футболист. И да надявам се така моето назначаване да донесе успехи на Бдин. Общо 25 футболисти са включени в състава на Бдин. Сред напусналите тима след края на пролетния дял от първенството са Денис Николов и Деян Захариев, които преминаха в футболен клуб Треновец. На този етап имаме три нови попълнения. Вратара Симеон Симеонов от Струмска слава, Стиван Милчев, който за последно игра за миньор Перник, и Цветомир Тодоров, който е добре познат тук на феновете. Водим преговори с някои момчета. Надявам се да имаме поне още две нови попълнения до началото на първенството. Подготовката за есения полусезон от първенството на Северозападна трета лига ще се проведе на стадион Георги Бенковски в Видин. Имаме на този етап 4 насрочени приятелски срещи. На 13-ти с Балкан Ботевград, на 16 юли с Дреновец, на 20 юли гостуваме на Сливнишки герои, на 30 юли преди началото на първенството играем с втори отбор на Ботевраца тук във Видин. Целите на клуба си ги поставяме спрямо нашите резултати и категоричен бе новия старши треньор на видинчани. Аз също съм от новите попълнения, ще се появявам на терена. Амбицията ми е да печелим всеки матч. Надявам се, ако става въпрос за цели, целите си ги поставяме спрямо нашите резултати, ако мога така да го кажа. Надявам се те да са добри. Ако резултатите са добри, ще атакуваме Б група, казва Цветков. Целите са хубаво нещо, но все пак на този етап трябва да бъдем и реалисти. Доколко ще сме подготвени за това нещо, не само спортно-технически, а изобщо и като база и организационно, ще покаже времето. Пак казвам, ако резултатите са ни добри, ще атакуваме Б група. Ако не, няма. Очаква се новия сезон на Северозападна трета лига да стартира на 6 август. Средно училище Петко Рачов Славейков във Видин участва в националната програма «Заедно за всяко дете» на Министерството на образованието и науката. Модул «Участва и промени» – родителят активен партньор в училищния живот. С участието си в тази програма искаме да укрепим връзките между трите важни страни в образователно-възпитателния процес. Това са родителите, учителите, учениците, привличайки родителите като все по-активни участници в училищния живот. Ръководени от една и съща грижа, формирането на децата като пълноценни личности, родителите и учителите работят като партньори за изграждане на положителна атмосфера, доверие, уважение и толерантност между трите страни. Училището е работило по темите «Аз, моето семейство и училището», «Буквички родни познати», «Моят избор на професия» и други. Сътрудничеството между училище и родители дава възможност за затвърждаване на доверието на родителите към училището. В същото време работата по тази национална програма дава възможност за
развиване на потенциала на учениците, на всяко едно дете, в същото време дава възможност и на, особено на малките ученици, които тепърво идват в училище, за по-добра и по-лесна адаптация в училищната среда. Част от дейностите е и провеждането на иновативни родителски срещи.